Милка Александрова Павлова, 93. Живеел у Хрсово 30 години. За празника Спасов ден е много цел живот. Цел живот и винаги идвам у черката. Има курбани, има ядене, има дават на хората, помагат. Кој е гладен да се наруча, да си иде и за дома, и за тука. Всеки трябва да верва у Бога, ако иска да му е добре. Аз така мисля. Яденето не е важно. Треба да си спокоен, соеле топли, захар и вода натруби, ама да си спокоен да се заспиш. Е така.